От интернет съм се свалил тези няколко картинки. Колкото повече картинки имате, толкова по-добре. Сега в случая, за голямо мое съжаление, понеже изображенията, които ще използвам, са повече рекламни и по-малко свързани с идеята, която аз имам. Така че аз ще се опитам да приема, че перспективата не съществува и ще се направя някои детайли, като ще използвам тези картинки. Фактически, с изключение на тази картинка, останалите три ще трябва да ги обработя. Първата обработка е свързана с това да ги направя еднакви по размер. Какво означава да ги направя еднакви по размер? Ами означава да премахна всички, първо да премахна всичко отстрани на изображението, да няма никакъв, примерно, както е тази картинка. Ето така. Виждате как тя е обрязана плътно. Фактически отгоре е обрязана също. Единственото, което остава, да обрежа и в долния край, т.е. Ето така ще го направя, въпреки че тук има леко изкривяване на изображението. Това е изглед отпред. И сега ще запазя тази картинка, като от сайта съм си свалил ето тези размери. Това е височината. Предполагам, това е широчината, а тук... Не. Това е дължината, значи 81,92. 66,04 е широчината, а 91,44 е височината. Защо поглеждам тези неща? Ще направя, само че аз ще го направя в пиксели. Примерно 914 пиксела по височина. След като отрязах картинката, ще използвам Save for Web опцията. При новите версии на Photoshop е в Export опцията Save for Web. Много удобно, защото тук, когато избира своето изображение, което ще записвам, имам възможност да задам размерите на изображението. И ето тук имам стойности в пиксели. Фактически аз ще взема тези пиксели 914 и ще ги запиша ето тук. Защо записвам 914? Ето тук имам 696. Да направим една проверка. Може да се каже, че може би 696 в случая е с колелетата. Тук може би размерът не включва самите колелета, или ги включва, или има някакво изкривяване. В случая аз няма да го променям. Ще оставя тези 914, и ще запиша тази картинка, като ще й дам front view. И затварям това изображение. Така. Преминавам в следващото. Отново трябва много внимателно да почистя картинката. Така. Мисля, че така е добре. Може би тук е добре да сляза до почти до жълтото. Отново използвам функцията Save for Web. Image size 914. Изрязвам по един и същи начин и правя по един и същи начин височината, за да мога да взема мащаба. Това е back view. Така, направихме и странични изгледа, т.е. изгледа отзад. И сега ще затворя този, мога и да го запиша, и този ще затворя и ще го запиша, и ми остава отстрани. Тук също ще направя подобен ход, като много внимателно ще взема, фактически ще оставя и колелото, много внимателно ще задам нещо така изгледа, така. И отново
Save for Web. Използвам тази опция по много причини. На по-късен етап ще ви разкажа защо го правя, но дава ми възможност да задавам в случая 914 пиксела, което е в последствие, когато ги вкарам в SolidWorks, ще ми позволи по-лесно да мащабирам примерно до 91, т.е. 914 мм. И записвам. Това ще бъде SideView. Така. Много е важно тази височина. Долу колелетата да са окей. Сега оставих си тази част насам, за да мога в последствие, когато започна да правя конструкцията, да използвам отново тази картинка. Затварям Photoshop. И се стартирам SolidWorks. Де-факто, сега ще ви покажа как да вмъкнете тези картинки в SolidWorks и как да ги използвате като подложка. Най-горе-долу като копиране. Поставяте си изображение и започвате да работите върху самото изображение. Така. Стартирам нов бар детайл. Сега, бих могъл да използвам и front, top и right plane, но аз ще направя следното нещо. Ще си създам нови равнини. Примерно спрямо right, това ще е страничния ми изглед, ще създам една равнина, която ще е отместена на половината на това разстояние, което имам. Ето тези 66.04. Ако спомните, то се получи малко по-голямо, така че аз ще приема, че е към 700 мм широчината ми. Тоест, обекта, който ще създавам, ще го отместя и ще го правя точно в средата. В тази връзка ще си избера 350 мм да отместя тази равнина. Сега тук има един такъв трик, когато натиснете Ctrl, само да погледна дали може да се тегли, не. Да. Натискате Ctrl и теглите равнината и той директно се включва тази възможност за създаване на равнина чрез разстояние между двете равни. Ще използвам 350 мм. Така, това е Plane 1. За сега ще го оставя видим. Това е спрямо Right Plane. Сега, Top Plane ще се остане там. Ще бъде основата ми и ще вкарам спрямо фронт, ще вкарам две равнини, като би трябвало сега да се съобразя до известна степен с размера, който имам на тази картинка. Виждате, че колелото ми е, центъра на колелото е леко на, т.е. има това разстояние, което от центъра на колелетата долу-зад и от центъра на колелетата долу-отпред и до мястото, където се свързва към велосипеда. Има различно разстояние, така че аз ще си създам една равнина, като грубо казано, ако приемем, че това е 900, това ще бъде 400 мм назад, а напред ще бъде, само ще погледнем, тази картинка ми казва, не. Ние ето тук създавахме, да, ето тази ще използваме, за да видим ето тези. Момент. Много интересно. Ето това не беше ми се случвало. Front view, back view. Окей. Ще се водим от 914. Създавам равнина, която ще бъде назад на около 400 мм. И съответно равнина, която ще бъде напред. А,
която ще бъде на по-голямо разстояние. Все пак да се опитам да се ориентирам като размер. Ако говорим тук три пъти, около 1500, значи на 1100. Няма проблем в последствие да зададем, т.е. да променим размерите. И ето ги моите три равнини, които добавих. Като ще се ги преименувам, Plane 1 ще напиша, че това е Side View. Този е и тук имам Front. Тези неща, които правя, не са задължителни, те са ми повече като ориентир. Сега какво ще направя? Ще вмъкна картинката. За да вмъкна картинката, начинът е като създам скица и я поставя в съответното място. Нещата ще станат последния начин. Стартирам си нова скица в Side View. Завъртя го към мен. Сега. За секунда, да, сега ще вляза. Ще трябва да си променя така наречения посоката, да. Посоката, която заставам срещу изгледа, защото на по-късен етап да, не се получи. Не, ще го обърна в другата посока. Искам като погледна от тази страна да виждам картинката, но в същото време фактически това да бъде от другата страна. Така. Да, от тази. Обаче изгледа. Ето Flip Normals. Трябваше само да обърна. Сайт. Стартирам, обръща към мен. И сега какво правя? В Insert Annotation. Сега трябва да се сетя. Tools. Tools беше. Sketch Tools. Така. Трябва да се отвори меню Tools, Sketch Tools и имаме Sketch Picture. Когато изберете Sketch Picture, той ви позволява да вкарате картинката. Ето аз отивам тук и си избирам Side View. Казвам Open. Когато картинката влезе, тя има няколко характеристики. Има широчина, височина и къде се намира като положение на координатите, грубо казано по Х и по Y. Сега аз първо ще увелича малко размера, тук имам възможност да правя огледална симетрия и така нататък, но нека първо да направя височината да стане 914 мм. И съответно по Х ще задам минус 400. Сега, дали ще съм... Така, минус 400 е това. Така. Фактически ще местя картинката. Ето тук виждате. Това е другата равнина, която имам. Значи, мисля, че на 1100. Фактически ще се опитам нулевата точка да я сложа така. Ето е нулевата ми точка на колелото. И тук отпред поглеждам. Фактически имам въздух отзад, имам въздух отстрани. И вкарах картинката. Де факто тази скица ще я ползвам само за да вкарам картинката. И ще мога и да я крия. Примерно казвам Hide. Съответно ще се скрия равнината.
и съответно ще я показвам. Сега ще отида и ще застана в... Сега тук е много важно да кажем, че където пише Front View Plane, де факто аз ще сложа там Back. Там ще ми бъде гърба, а от тази страна ще ми бъде изгледа, защото ще се налага, когато гледам отпред, да виждам ето този Plane. Така че аз сега ще им разменя имената. И ето тук ще напиша по принцип тази скица нищо няма да правя в нея. Тя ще бъде, ще използвам само за да държа там картинката. Следващото нещо, което правя, избирам си фронт изгледа, поглеждам на къде сочи. Ще трябва и тук да си обърна нормалата. За да гледам от другата страна. Ще стартирам скица. Отново в Tools. В Sketch Tools. Sketch Picture. И това ми е Front View. Сега. Тук ще я сложа в средата, като височината ще я направя 914. Казвам, че имам 696, което е около 348. Значи казвам минус 348. Като идеята ми тази количка да застане и като картинка, да застане точно в средата. И правя нещо като един правоъгълник или едни стени, които ще използвам като прожекционен апарат, за да гледам от тях. Така, това е възможно е да ви се стори странно, че описвам постоянно картинките, описвам равнините. Но повярвайте ми, това е много полезно, когато файлът ни стане много голям и започнем да изпитваме необходимост да открием точната картинка и вместо да кликваме на всяка една картинка е по-лесно да ги надпишем, за да се виждат. И сега в Back View отново стартирам скица. Да, получи се добре. Сега ще застана ето така малко по тъгъл. И тук ще вкарам отново чрез Tools, Sketch Tools, Sketch Pictures и ще вкарам Back. Отново казваме, че ще го направим първо 914. Възможно, така, тук имам 659. Възможно е някой да си е играл или заради това. Виждате ли ето колело как е отместено? Добре, ще го сложа в средата. Ще бъде малко странно, но защото с момента ми пък идва да застане на минус 330. Окей. Сега, какъв е проблема? Основно проблемът е, че имаме някакво различие, имаме картинките. Сега аз ще се скрия, нека да запиша не чумам се правилно, но няма значение. Детска количка. Това ще са ми чертежите, които ще използвам. И започвам с колелото. И тъй като колелото ще го правя странично, ще си оставя фактически, въпреки че искам това да го скрия, първо, искам да застана в Back. И сега ще, ето тази ще я скрия.
ще се опитам от тук да определя дебелината на колелото. Окей, ами започваме в, не в Side View, а в Right Plane. Ще създам моето колело. Завъртам към себе си. Сега няма значение от коя страна гледам. Де факто ще правя ето това колело. Той ще правя джантата. За да направя джантата, ще използвам следната ситуация. Ще създам една окръжност, която ще се опитам много точно да оразмеря. Ще оразмеря спрямо тази точка и ще се опитам да получа много точен кръг. Сега тук виждате, че някои неща не са видими. Примерно виждам външната част на каплата, а вътрешната я виждам само ето тук. Така че ще бъде малко предизвикателство, за да бъда точен. Избирам си окръжност и прецелвайки се в средата, започвам да изтеглям. Изтеглям до ето тук и казвам, че това е горе-долу добре. Казвам, че имам 190 мм, 190,44. Сега ще се опитам, като си стартирам калкулатора, тези 190,44 делено на 25,4, някъде около 7,5 инча. Сега не знам дали има такива корелета, но излиза към 7,5, което е горе-долу добре. Ако приемем, че е точно 7,5 по... само че тук е странно, къде се мери, дали се мери по външния размер на каплата или по вътрешния, няма значение, аз ще проверя само за себе си, да кажем 190,5. Окей, оразмерявам това нещо на 190,5, обаче той ми каза, че е 380, да. 15 инча е бил. 7,5 по 2, 15 инча. 190,5 по 2. Сега това е един трик в SolidWorks, може би съм ви го казвал. Ако пишете формули, делене, умножение, събиране, изваждане, Solid изчислява размер. Така, кръгът ми е 381. Сега ще се опитам да го направя примерно на тези 250. Ще го сложа на 250. И другото нещо, което ще направя, понеже има едно отместване, което аз не можах да си преместя картинката, ще го измеря. Прямо нулевата точка и какво ми казва? Казва ми, че съм почти на нулата. Добре. Все пак да проверя колко отместването, може би има, макар и малко. Няма отместване. Това означава, че мога да хвана тези две точки и да кажа, че са вертикални. Окръжността ми е окей. Сега трябва да направя самата джанта. Как ще направя самата джанта? Тази скица ще ми бъде първата част. Във втората ще се завъртя в спрямо равнината фронт. Ще застане така. И ето това е окръжността на колелото. Сега доколко нещата са окей, нямам представа, но да си представим, че в равнината фронт ще създам скица. Като скицата ми ще бъде последния начин. Тук ще имам една осева линия, която ще използвам за да хвана и ще създам така. Искам това да не се движи.
За да го захвана, ще му кажа Пиърс. Пробуди. Обръщам отново към себе си, само че... И ще създам своята джантата на колелото. Как ще я създам? Ще използвам линия, ще тръгна насам, ще направя някакъв наклон. След това един малък ход насам, насам. Това трябваше да го създам от другата страна. Да, ще се поправя. И така. Сега широчината, понеже това е хоризонтално, тук ще задам също някаква успоредност, после някакъв ъгъл, като някои от нещата, примерно, бих могъл да ги получа чрез замерване от наистина оригинален размер, но за сега ще го оставя по този начин. Трябва да се прецизира, да се направи закръгления и така нататък с малки стойности, примерно аз ще пробвам тук с едно. Ще направим 0.6. Окей. Ще задам някаква дебелина на стените. Примерно това ще бъде 1 мм, въпреки може би е добре. След това ето този размер също ще го задам 1.2. Това разстояние също ще го задам 1.2. Тук ще задам също 1.2. Ще задам ето това разстояние, като ще се опитам визуално да преценя за колелетата колко е. Да кажем, тук е 10, нека да бъде 15 мм. Външния размер. Ще го задам 22. Ще задам височина от основата около 20 мм. Ще задам и ъгъл някакъв. Фактически това нещо трябва да се свали от, да кажем, от трябва да се свалят данните за джантите. Това ще бъде 4.6. И оразмерих джантата. Сега, може би е добре, когато правите тези неща, когато нямате ето back picture, мога да кажа да се скрие, за да няма, имам някакъв размер на джантата. Хващам това нещо. Сега тук може би е добре да направя и закръгления. Това да бъде 0.6. Отвън ще го направя с 1.6. Да изглежда като обработен материал. Ще направя огледално копие. И ще приключа и с тази скица. И фактически имам окръжността и имам ето този кръг. Първото нещо, което ще направя, е да си създам джантата. Става чрез използване на... може да използвате SweepBoss, може да използвате, ако създадете някакво, в случая ще използвам SweepBoss. Като стартирайки, първо ще посоча профила. Това ми е профила. Казвам, че искам да избера всичко. Възможно да имам някакъв дефект, който... Да, ето тук имам дефект, който трябва да оправя и да продължа.
Малко широко ми се получи джантата, може би ще трябва да поправя размерите, но продължавам. Sweet Boss, този контур и пътят ми ето този елемент. Създадох джантата си, какво трябва да направя, да прецизирам размерите, може би е голяма. За да разбера дали е голяма, ще се отворя картинката отзад, ще погледна като размер. Да, трябва да е малко по-малка, защото ако обърнете внимание, ако направя и гумата, ще се получи проблем. И именно в тази връзка ще трябва да се прецизирам тези размери. Ще е хубаво тази картинка да е скрива, много да не се вижда. Трябва някакъв това да бъде 10. Така ще го направя около 16. Тук имам малък дефект. Да, това ще трябва да намеря още малко. Окей, сега ще изглежда горе-долу както трябва. Какво трябва да направя? Ще трябва да се направя отвори, ще трябва да се направя една ос за броя спици. Така че имам да преброя спиците, да пробия примерно на точното място, защото вижте спиците как са, не са точно в горния и долния край, или поне на снимката не са, но аз бих могъл да приема, че имам и горния и долния край, така че заставайки някъде, където е центъра на каплата, ще трябва да пробия отгоре отдолу, точно в центъра от отворчета. И след като пробия тези отворчета, да ги завъртя, като ще трябва да се преброя колко спици имам. Ако започна ето тук, почвам без нея 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 спици. Какво ще направя? Първо ще направя една ос, защото оста ще ми бъде необходима. Посочвам тази равнина и ето тук от референс геометрия вкарвам един аксис. Този аксис ще го използвам, за да направя в него една равнина. По принцип мога да направя отвора и в топ плейн, но предпочитам да го направя чрез равнина. Използвайки тази ос, използвайки топ плейн, ще вмъкна една равнина. Като равнината ми ще кажа, че не искам да бъде перпендикулярна, искам да бъде паралелна на топ. Ето създадох една равнина. В тази равнина ще стартирам скица. Ще погледна отгоре. Ще си направя отворче точно в средата. Като отворчето не трябва да бъде много голямо. Да кажем 3,2. Или ако направим спиците да имат отгоре, защото обикновено в горния си край спицата е един елемент като кукичка, в горния край има един метален елемент и ще го направя 4,4 ще го направя, хайде някъде 4. За сега няма да обяснявам другите неща. И този отвор казвам, че искам да прорежа. Ще използвам Throw All във всички посоки. Ето го отвора. По принцип мога да пробия само единият. След това да го завъртя. Примерно да избера само Throw All в едната посока. Примерно надолу или нагоре. Пробих този отвор. Тогава използвайки Assist, използвайки този отвор, ще използвам 3D масив, ето от тук, Circle Pattern. Той ми казва, че са 9, аз искам да бъдат 20. Имам ги тези 20 отвора. И фактически това ми е сам джамп. Следващия елемент е, ще трябва да си направя една спица.
И след това ще трябва да си направя и ето този елемент, който е завиване в този горния край. Обикновено се оказва обаче, че ето тук има един канал и аз ще се върна в първата си скица. Тъй като главата, която ще поставим, има опасност да окаже влияние върху вътрешната гума. Аз няма да правя вътрешна гума, но в крайна сметка ще трябва да предвидя, че тези отвори, когато поставя елементчето, то те трябва да при използване на колелото не трябва да контактува с гумата. Въпреки че погледнато реално, де факто ще се окаже, че тук може би се направи някаква малка фаска. Ние няма да правим фаската. Ами това ми е Chillum Basic Trolle е картинката. Сега ще запиша този елемент, даже ще го запиша 15 15-инчова, там ще замахна това нещо. Това е 15-инчова джанта. И сега какво правя? Искам да си направя следващия елемент. Това е гума. Външна гума. Така че директно казвам Save As и пиша 15-инчова Така. Продължавам от тази картинка. Какво правя? Circle Pattern няма да ми трябва. Изтривам го. Тъй като ще правя колелото. Няма да ми трябва и Cut Extrude. Сега тук има един проблем, който ще възникне след малко. Който обаче аз искам да разреша по друг начин. Този Plane ще го редактирам. Ще го редактирам. Как ще го редактирам? Ще измеря колко имам от Top Plane. С този 250 мм имам от Top Plane. Фактически този Plane ще го редактирам. Извинявам се. Plane. И няма да бъде през Axis, ами ще бъде само през Top Plane. И ще бъде на разстояние 250 мм. Така, този скетч, който е в него, го изтривам. Защо направих това нещо? Ами защото след малко ще се окаже, че това, което ми трябва за гумата, де-факто ще изтрия част от елементите от тази капла. Ако изтрия каплата, ще ми изчезне аксиса. Така че в този Plane 4, който също ще скрия, той се пресича с фронт плейна ми. Така че мога да избера фронт плейн и фактически сега Axis ще го редактирам и ще кажа, че той не е спрямо Face, а е от този Plane 4 и фронт плейн. Неговата пресечна точка. Фактически той е в средата. Защо? Защото сега ще отида и ще изтрия суетта. И ако не бях поправил уста и не бях поправил цялото това нещо, така, Sketch 6, казвам, че иска да изтрия Sketch 7, няма да го трия. Фактически Sketch 6, който е кръга ми, ще го скрия. Въпреки, че Sketch 6 мога да го използвам. Мога да го използвам, да си остане да ми направи де-факто завъртането. Отивам в Sketch 7, т.е. няма даже да ходя там, ще избера фронт плейна, ще завъртя към себе си и ще направя опит да направя колелото. Как ще направя колелото? Ами ще започна примерно ето от тази линия, ще стигна до ето тук, ще изляза до тук, ще дойда ето тук и ще се опитам да направя балона. Ето ще го направя последния начин. Една така,
втора ръга. Тя ще бъде с малко по-голям радиус. Важно нещо. Този край ще трябва да съвпадне по този начин. Сега тук за прилежност ще прекарам една помощна линия. И ще кажа, че тези двата елемента имат тангента. Ще кажа, че и тези двата имат тангента. И съответно, сега ще се опитам, манипулирайки точките визуално, нещо е такова, да направя нещата. Така, ще трябва да уразмеря малко. Кажем, може би от тази, да кажем, 230 като радиус. Съответно, тук ще задам самия радиус 24. Този радиус ще го задам 8 мм. Ще трябва да задам и ето тази дължина 17,5. Но пак помнете, необходими са ни сега да направя една помощна линия. Де факто правя втори детайл. Така, имам външната скица, хващам външната скица и хващам тази осева линия и казвам Mirror. Да, казвам и, че съм хванал нещо друго, което няма да иска да участва в Mirror-а. Сега тук, понеже се разбягаха някои неща, някои размери, ще трябва да ги сложа отново. Примерно от тази до тук. Този радиус. Да, имам този радиус. Така, ето този размер ми избягах, понеже когато искам да уразмеря по дъга, посочвам дъгата и казвам ето тези 35 мм. Следващото нещо, което ще направя, е да направя офсет навътре. Хващам си контура и казвам, искам да направя офсет, да кажем 2 мм. Сега. Само ето на това. Да, получи се горе-долу. Ще ни свърши работата. Използваме да затворим ето тук. И ето тук. И когато приключим, може да използваме за завъртането или уста, е този axis, или да използваме тази окръжност, която имахме ето тук. Абсолютно по един и същи начин ще се получи един резултат. Аз ще използвам този axis и ще използваме този скетч, последния, който направих, за да създам Revolved Boss Base Extrude. 360 градуса, axis, да. Не, казвам, че не иска да стане. Нещо, сигурно има, съм застъпил. Само да проверя дали ще стане. Да, Extrude става. Както съм тук. Възможно е някъде да имам прихващане, затова ще използвам друг метод, чрез селектиране на контур. Не го одобрявам, но в момента, за да не ви губя времето. И тук избирам вече тази ос. И казвам ОК. Имам да нарисувам, примерно да си направя граферите, но това ми е колелото, ето от тук си избирам материал, избирам си рубер и казвам ОК. Така, сега тази картинка мога да си я скрия. Имам само гумата, без другите елементи, сега тук е хубаво това, което не ни трябва. Можем да го скрием, да не се вижда. И този елемент не се вижда. Запазваме го.
Отваряме се предходния. По същия начин, сега, ако няма да ползваме повече тези картинки, тъй като аз по никакъв начин не съм се захванал за тях, няма никакъв проблем да изтриете всички тези неща. В този файл обаче само. Ако спомнете, аз си оставих Children Trolley, го оставих като файл. Тук този плейн го скривам и ексеса и него го скривам. Така, ще му предам някакъв материал. Примерно може, нека да бъде все пак метал и да бъде леко светъл. И сега създавам assembly. Make assembly from part. Вмъквам този елемент. И от insert component отивам и казвам вътрешната гума, че искам да я вмъкне. По принцип, ако натисна ОК, понеже съм ги правил на едно и също място, колелото ми се сглоби. Сега. Може би тук трябва да отида. Асемблито ще кажем, че е 15 инчово. Колело. Записвам. Обръщам. И това е за днес.